Драги брати и сестри, както сте разбрали, тази вечер нашето богослужение е под формата на представяне на една книга. Малко повече данни ще ви дам за нея след малко. Мисията на един унгарец на българска земя. Но нека, понеже сме във време на богослужение, нека да започнем с една песен. Песен 353-та от Мъничка искра. От сборниците с пирамидски песни, които са пред вас. Малко и повърши. Скромен външен вид, само един текст, но съдържанието е много богато.
Мисията на един унгарец на българска земя – Лайош Дьобрюши. Интересно унгарско име. Между нас е, имаме една сестричка, Маргарита, тя е живяла в Унгария и знаем, че тя така някакси повече усеща за какво става въпрос и усеща духът на тези имена. Книгата е с предварителни бележки от доцент Венета Янкова, тя е историк. Предговорът към унгарското издание, тя е за първо на унгарски, от реформираният пастир Пал Немет. А всъщност книгата е редактирана от внучката на този мисионер, Лайош Дьобрюши, Ида Дьобрюши Орос Ференцне. И тя помества всъщност негови писма. Най-вече негови писма и тук-там и на някои негови колеги. Както обяснява издателката на български език Венета Янкова, идеята за популяризирането на този текст възниква от някакъв разговор с българският историк Александър Гюров през 2010 година, доста скоро. И идеята намира съдействие от Унгарският културен институт, който имаме ние в София. И с този Унгарски културен институт ние имаме много топли връзки. Не знам дали си спомняте, миналата година, по-миналата година, 2017, когато чествахме 500 годишната от реформацията, те направиха тук една изложба и също така тяхният посланник беше тук. Въобще имахме една така много силна подкрепа от тяхна страна за честването на тази годишнина. Замисълът на предлаганото издание е да представи подбор на части от писма и отчети на унгарския пастир Лайош Дьобрюши до неговият мисионерски съвет, борд, и до периодични издания като списанието на чуждестранните мисии Хайнал. Правилно ли произнасям? Хайнал или Хайнал? Означавало зорница. Така го превежда, зорница. Не знам. Не знам защо. Основното внимание на книгата е насочено към отразената в тях историческа, етнографска и културна информация и сведения за взаимоотношенията между унгарци и българи по онова време. Това казва доцент Янкова. Тя акцентира на научните факти, отразени в тази книга, но аз лично, след като прочетах тази книга, ще добавя, че в нея личи духовен поглед, с който се описват преживяванията на Дьобрюши България, което значи, че и неговата внучка е била повлияна от този духовен квас, който е предал дядо и във фамилията. Лайош Дьобрюши е роден на 29 август 1906 година в Южен Комаром, това е една област или провинция в Унгария, като първо 4 деца, баща му бил обощар. И по вяра бил римокатолик, даже искали да го направят свещеник, явно, че бил много буден. Но, когато синът му се записал пък да учи теология на реформацията, заедно с него приел реформираната вяра. Искам само да ви кажа, ако не знаете, и за мен беше преди години изненада да разбера, че всъщност в Унгария, която смятаме за католическа страна, около 30% от населението принадлежи на протестантското изповедание. Неговата майка била изключително посветена християнка. Била член на комитета напред към целта, което се преименувало на Бетания, което изпълнявало мисионерска и социална дейност в болници, затвори и между групи жени. Както казва Иде Дьобрюши, по половин нощ се молила,
Благодарение на нейните молитви, не само децата й, но и мнозина членове на многобройното й семейство, станали верни служители на нашия Бог Исус Христос. Хората, които учила да доказват истината, станали вярващи. Лайош завършил средното си образование в условията на Първата световна война и бил принуден да смени няколко училища в това време. В седми клас приел вярата на Исус Христос. Още преди това се пробудило любопитството му към мисионерството. На 16 години вече с удоволствие четял трактати, литература за живота на мисионерите. През 1924 година се записал да учи богословие в град Папа. Преди заминаването си, негов духовен наставник, Шандор Цегледи, се помолил за него с думите: Господи, позволи на този младеж да познае блаженството от службата на Твоето Слово. Тези думи Лайош запомнил за цял живот. Те белязали целият му живот. Обеща към Божието Слово, изучаването му, прогласяването му. Отношението си към Исус Христос най-пълно и често изразявал с първият въпрос, който съществува в един от катехизисите, учебниците за вярващи, който се нарича Хайделбергски катехизис, и в който е казано: «Пренадлежа на моя Спасител». Чудесен лозунг, бих казал, ако можем да си го повтаряме и ние: «Пренадлежа на моя Спасител». По-късно Лайош Добруш е прекарал известно време на обучение във Виена и в Тюбинген. Известно време прекарал и в Християнски институт по социално подпомагане. Там били настанени около 5000 болни от най-различни болести. Той се включил в дяконско служение на това място, което включило цепенето на дърва и миенето на болни. Това го закалило физически и духовно и мисля, че го е измирило до голяма степен. Отрано се е свързал с Унгарският евангелски християнски ученически съюз. Не знам дали е ученически или студентски, но така е преведено. Унгарски евангелски християнски ученически съюз. На 17 октомври 30-та година сключва брак с Ида Енгонер, която е член на този съюз и на организацията Напред към целта, на която била член и майка му. И четем: прекъсвайки медицинското и музикалното си образование, момичето се омъжва за младия пастор, като се нагърва с мисиите му в чужбина, по-късно с нелеката служба на съпруга на местен пастор. Помислих си как ли са реагирали нейните родители на това. Един от лекторите на този съюз развил пламена проповед, в която казал, че Господ Бог направо ни е поднесъл на прага Балканите. За унгарците. Няма нужда да ходим в Индия или по-далеч. Унгарците трябва да осъществят мисия сред мохамеданите на Балканите. Това, както става ясно, произвежда силно впечатление от младия Лайош. Започва да се интересува от духовното положение в балканските страни и от възможностите за финансова подкрепа за мисия там. Намира, макар и в не много добре обезпеченото ръководство на унгарските реформирани църкви. На 27 ноември 30-та година заминава за България. Там на място го посрещнал унгарският археолог Геза Фехер, който му помогнал да реши някои проблеми по настаняването си. По негов съвет, през 31-та година Добруши се заселва в Шумен. Тук се родило първото му дете, Геза Золтан, което обаче починало на няколко месечна възраст. Здравето на майката се влошило, започнали материални затруднения. През есента на същата година семейството се вижда принудено да се върне в Унгария. Лайош Добруши обаче не зачерква желанието си да проповядва Евангелието в България и търси нови източници на подкрепа. Предприема, както и много мисионери днес го правят, поредица от посещения на църкви и мисионерски центрове в Северна Унгария и Словакия. През месец юни 1932 година се завръща в България и отново се отдава на работа
както пише авторката, сред обичните му турци. Започва отново да обикаля селища в България с концентрирано население с турски етнос. За тази цел свърза приятелство и с немския мисионер Мюллер. Заедно посещават кръчми, кафенета, панаири, поклоннически места и използват и времето на пътуванията си по влака. Изненадващо бил допуснат да представи вярата си на ученици в Шуменското духовно-мюсюлманско училище. Той бил добре запознат не само с Библията, но и с Корана. И това го поставило в много благоприятна позиция да води дебат с по-образовани мохамедани и преподаватели. В тези дебати той правил сравнение между ислямът и християнството по начин, който може да се изрази в следното. Ислям означава поклонение или преклонение. Ние се прекланяме пред възкръсналия Господар, Сина Божий, Всевишният. Всичко Нему е покорено. Той има власт не само да е Господар на Вселената, а заради нас, грешниците, и сам себе си предава на смъртта. Ние почитаме Сина Божий, който не само умрял за нас, но и възкръснал на третия ден. Този, пред когото вие се молите, е Божие създание, човек, Мухамед. Ние се прекланяме пред Сина Божий, прекланяме се пред живия Исус Христос. Разбира се, тези принципи на свидетелство между мюсюлманите той развива по разнообразни начини, избирателно, според обстановката и хората, които среща. В материален план семейството продължава да понася сериозни проблеми и лишения. Помощта, която получава от Унгария, е крайно недостатъчна. Вижда се принуден да работи и като надничар в едно германско семейство. Германците са винаги малко по-богати. Вършал всичко от косене, копаене, вършитба. От октомври 36 до септември 37 предприема нова поредица от посещения на църкви в Унгария, за да ги запознае с работата си и да набави средства за мисията. През септември 37 година заминава за трети път за България, но много скоро, през април 38 година, както той, така и други чуждестранни мисионери са принудени от българските власти да напуснат страната. След като се завръща в Унгария, той поема отново пастирско служение на различни места, най-вече в град Тата. Както в България, така и в Унгария, след установяване на комунистическия режим, се предприемат репресии срещу хора, които не сътрудничат на новата власт, обвинен като десен елемент, прекарал половината година в следствен арест, а след това още толкова в затвор. След това е освободен поради липса на доказателства. Е, ние имаме пастири, които стояха доста повече в затвора. През 1980 година почива съпругата му. Тя, според думите на внучката Ида, стоя до край него, като верен, покорен другар, заедно носиха товара и радостите на пасторския живот. С тях всеки ден се прекланяха пред своя Бог. На 5 януари 1992 година Господ призовава и него при себе си. Лайош Добруши нарича извършената си мисионерска работа сред българските турци привиден провал на първия опит. Но ние знаем, че в историята на църквата има примери с привидни провали, с които обаче посятото семе на благовестието е дало своя плод. Знаем, че днес евангелското движение в Североизточна България, където е работил Добруши, макар и да остава малцинствено, продължава евангелското движение да се развива в различни, между различни етнически групи, най-вече между българи, но и между други, и събира плодове, които Бог прибавя чрез своята благодат. Това е накратко за биографията на този мисионер.
Нека чуем един малък. Има доста информация в интернет, тези от вас, които желаят да се поразробят. А иначе събитията, които описва Лайош Дьоброши, са доста по-късни. Така, чета писмо на реформистския мисионер пастор Лайош Дьоброши, написано в Шумен, 29 март 1931 година. Първо ще напиша за самия Шумен. Този град има 25-28 хиляди жители. Най-много са турците. После българите, арменците, татарите, евреите, циганите. Най-известният мохамедански център на Балканите е Шумен. Сред най-известните центрове за обучение на бъдещи свещенослужители в предишна Турция. Тук силата на исляма все още е непоклатима. Общото ми впечатление е, че грешат онези, които си въобразяват, че ислямската религия умира и че след лесна битка е достатъчно само да нанесем съкрушителния удар. Познавам един учител на име Мустафа Решит Ефенди, човек с европейско образование, чиято цел в живота е да бъде мохамедански мисионер сред християни в Берлин. Не са доволни от новосъздадената, от нововведенията на Кемал Паша, става дума за Кемал Ататюрк.
Всички са на страната на султана. Трябва да се подготвим за жестока битка. Защото и в Турция, където според някои продават джамиите, защото стоят празни, дълбоко грешат. Насилствените реформи на Кемал по отношение на религията направиха още по-фанатични ръководителите на мюсюлманските кръгове. И те очакват освобождението, може би се има предвид отстраняването на Кемалата кръг от власт, скърцайки с зъби. На къде ще се обърнат нещата в Турция, днес още никой не може да каже. Така, и по-нататък говори за контактите му вече с хора от турското население. Учителят ми по турски е директорът на турската прогимназия. Начетен човек от глава до пети. Но знае, че турският народ стига до истината не по пътя на Кемал. Освободил се обаче от оковите на исляма. Знае, че ислямът е пръв колелото на развитието на турския народ. Изтънчен, мълчалив, чувствителен човек. Често разговаряме за Исус. Разбира се, още не мога да изразявам всичко на турски. Той чете Евангелието от Матей. Кой знае каква работа е извършвал него Великият Божи Дух? Има много такива хора. Подходящ случай за разпространение на Божието Слово, за научни и религиозни дискусии. И затова искам да се подготвя, но трябва да знам арабски. Сред мохамеданските свещенослужители, горе-долу, само толкова знаят арабски, колкото у нас знаят еврит. Има се предвид староеврейски, нали не? Съвременни еврейски. Следователно са много малко, който познава Корана на арабски език, измежду християните, държи в ръцете си такова научно оръжие, срещу което само един мула или ходжа от хиляда могат да покажат подобна подготовка. Освен това, в моите ръце е мечът на истината и силата на Святия Дух, силата на обичта. За мохамеданската мисия е необходима основна подготовка, защото без нея може да се свърши само повърхностна работа. Ако е рекал Господ, през лятото ще участвам в разкопките заедно с професор Фехер. Този професор му основна заслуга, между другото, за разкриването на Матерския помник и въобще за други разкопки там в района. Той ще ме въведе в тайните на етнографията, за да мога по-късно, самостоятелно да изследвам последователите на така наречената секта на Къзълбашите. И тук има пояснение, Къзълбашите произхождат от тюркски полуномадски племена, населявани областта Хорасан, които възприемат шиитския ислям. Със две думи има и по-друго обяснение. Така наречената секта на Къзълбашите в Дилюрмана. Към тях принадлежат безброй села. И накрая писмото завършва. Впрочем, уча езиците и чета ценните трудове за исляма на Голсиер, освен това документите на Зоемър и ислямската полемика от Зимон. Произведение на немски, моя немски няма е добър. Ислям от Ди Кристише Викун. Нещо такова. Така. И накрая писмото завършва. Щях да дойда тук, дори ако не бях осигурен материално с възнаграждение. Много малко мисионери имат възнаграждение. Нуждите на мисионера покрива Господ. Възнаграждението му е по Божията милост. Писмо поместено в вестник Хайнал, 1931 година. Благодаря. Това може да кажа, ние се няма, това не ни оправдава нас, че да не подкрепяме и да не се грежим за мисионери, стига да ги имаме. Имаме поне двама и то именно в Унгария, знаете, Тончо и Ани Тончи. Сега ще дам думата на сестра Таня Монова,
Да. Едно предишно писмо на Лайош Дьоклуши до читателите на нашето списание. Шумен, 27 април 1931 година. Изминаха 2 месеца, откакто Господ ме доведе в този град, за да разпространявам сред турците Евангелието на Възкръсналия Христос. Начинът ми на живот и положението ми напълно се промениха в сравнение с предишните. Покрай това, постепенно започвам да осъзнавам колко работа да чака сред тукашните мухамедани. Едва навън на работното поле, човек научава какво означава, когато Господарят Исус казва, че жетвата е голяма, а работниците малко. Нашата работа е да проповядваме Евангелието в удобно и в неудобно време, всички възможни средства и по всяко време с молитва и жертвоготовност. Благословията и победата са в Божиите ръце. Днес не само в началото, но ще дойде време и за жътва. Един е сеячът, а друг е жетварят. 1 Коринтияни 3 глава 6 стих. Да покажем обичта си към турските братя, като им проповядваме Евангелието на Възкръсналия Христос с повишена отговорност, без да питаме с цената на какви жертви. Защото не е възможна мисионерската работа без жертви. Преди няколко години 12 турски ученици се покръстиха в Константинопол. Няколко дни след това ги отдавиха в Босфора. Старият мухамедански религиозен закон, според който вероотстъпниците трябва да се убиват, е жив и днес. Преди войната властите в Турция прилагаха този закон. Днес го правят фанатизирани убийци от засада. Кой освен нашия Бог знае какво ще донесе бъдещето на нашето работно поле? Православните българи имат един хубав обичай. От сутринта на Велик ден, в продължение на 40 дни, се поздравяват така: Христос възкресе! И отговорът е: наистина възкресе! Нашата вяра, целият ни живот, работата на мисията ни се основава на това убеждение. Неговото име работим тук. Нека Господ да позволи и братята у нас да се молят за нас с такова убеждение. Това пожелание посвещавам на братите у нас. Първото съборно послание на Светия Апостол Йоан Богослов, 5 глава, 5 стих. Кой побеждава света, ако не е онзи, който вярва, че Исус е Божий Син? Поместено в Хайна, 1931 година. Благодаря. И сега ще дам думата на сестра Таня Бойна. Писмо на Лайош Дьоклуши до читателите на нашето списание. Шумен, 31 юли 1931 година. Лятната жега не спря нито ученето ми на турски език, нито мисионерската ми дейност, която нараства право пропорционално на напредъка ми в езика. Естествено, не бива да мисля за програма, когато пиша за мисионерска работа, за конгрегации, пътуване и разпространяване на брошури. Просто разговарям с хората по вече многократно обяснявания начин – по улиците, в кафенетата или където има удобни случаи. Неодавно при мен дойде един стар турчин. Донесе ми яйца. След като се спазарихме, седна да си почине за малко. Питаме какъв е занаятът ми. Казвам му – ходжа. Питаме какъв ходжа. Евангелски ходжа. Знаеш ли какво е Инджил? Питаме. Знам, казва. В милостивия Коран се говори за нея. Много вярна книга. По-добро започвам да му чета разговор. Има се предвид на планината, от Евангелието от Матей, притчи, Господната молитва. От време на време възразяваше, казваше, че Инджилът е даден само на християните. Книгата на мюсюлманите е Коранът. Питам го, дали християните имат отделен Бог? Не, казва, Господ е само един. Тогава, щом Инджилът е книга на Господ, не говори ли на всички хора? На това отговаря, че Коранът е обезсилил Евангелието. Питам го, дали Аллах може да си върне думите назад? Не. А което е казано веднъж, то е казано. Е казано.
Тогава защо не го чете? Защото не знаем, че в него има такава голяма мъдрост. Виждаш ли, баба, дошъл съм от мъчаристан, за да ви науча на Евангелието и да ви разкажа за учението и делата на Хазрети Иса, който се прибит Исус Христос. Дадох му два малки трактата, които прибра с радост. На сбогуване ми пожела да стана велики умен учител и да разговарям и друг път. Книгите ми наистина го впечатлиха. Тези дни ходих в аптека. Един турски селянин пали цигари. Все още с огниво и прахан, както в стария свят е било обичан. Предлагам му кибрица да не се бави толкова. Вече го ли казвам. Започваме да разговаряме. След една минута стигаме до там, че той се интересува от занаята ми. Знаеш ли какво е Евангелието, питам? Какво да знам? И аз имам едно. При тези думи сяда на пода в аптеката, развива огромния си пояс и от най-спришното място изважда един трактат, който е станал на парцал от четене. Междувременно приготвиха лекарството ми и се сбогувах с земя. Има много такива случаи. И сега месечен доклад за май 1931 година на Лайо Дякуши, мисионер с българските турци. Скъпи брати, в този мой месечен доклад с голяма благодарност и радост трябва да отбележа, че след дълги и тежки месеци изморителна работа най-после с по-голяма енергия ще мога да се заема със същинската си дейност. Разбира се, не трябва да обяснявам специално, че все още тече само подготвителна работа. Тя обаче е много по-разностранна и много по-важна, отколкото изглежда. Една много малка част от тази подготовка може да се извърши в мисионерското училище, където питниците дават, какво приемат, само общи познания, които са също необходими и важни. Същинската подготовка във всеки случай тече на работното поле. Най-важната част от тази подготовка е ученето на език. В настоящия случай на турски език. Както общоизвестно, турският език е сроден с унгарския. Това родство личи не от общата лексика, а от еднаквата структура на езиците. У нас си мислих, че това е изключително предимство за мен, понеже без особено трудности ще усвоя идиомите на местните турци. Тук обаче виждам, че това не е лека работа. Османо-турският наистина е родствен с унгарския, но е труден точно заради това. Друга важна част от подготовката е изучаването на религията. Трябва да се познава Светата книга, светите обичаи, официалните тълкувания на Корана, схващането на сектите, различните отклонения на местно ниво, институциите, духовните движения. Това не означава, че по време на този подготвителен период въобще няма да търси удобен случай за представяне на догми. В разговора с хора от изтока е лесно да се намесят религиозни въпроси. Като разисквам религиозни въпроси, разказвам им за същността на заместващото жертвоприношение. Самата история чух и прочетох много давно някъде. Имало едно време един емир в Арабия. Един ден издал строга наредба и заповядал да удрят по 100 яги на нарушителите. Първият човек, който нарушил заповедта му, била собствената му майка. Как мислите, какво направил? Може би оттеглил заповедта? Не. Казаха, защото тогава би издал слабостта си. Или упростил наказанието на майка си, попитах аз. Тогава нямало да бъде безпристрастен. А слабият и пристрастен човек не е достоен да управлява. Той не направил нито едно от двете неща, а сам изтърпял стотето яки вместо майка си. Вижте, така е страдал заради нас Христос. Престъпихме Божия закон. Не можем да понесем наказанието си, защото той би довело до нашето унищожение. Аллах обаче не обича, защото той е баща на хората. Обаче справедливостта изисква наказанието да бъде изпълнено. А това единствено святият и безгрешен Исус е бил способен да понесе. Мога да кажа, че всички слушаха с новост и души. Хайна, 1931-1932. Благодаря. Сега може да се изкара Светлана да прочете нещо за това, което е случило в местността Баба Кондо. Да, в моя отказ става въпрос за дервишки орден в България. Понеже мохамеданската религия не е способна да задоволи по-дълбокият клеч на душата по търсене на Бога, мнозина са търсили и търсят удовлетворение в таинствени религиозни практики.
Така са възникнали различните ордени на дервишите. Дервишите са ислямски монаси, мухамеданския свят е хванат на лъж и на широк от мрежа от най-различни подобни монашески общности. Турската република, както знаем, премахна и тях. В България обаче до днес са запазени редица техни манастири. В България съществуват 4 по-известни дервишки манастира. Демир Баба, Теке, в областта Делиурман, край село Свещари и Спиридовско. Шуменското Теке вече не съществува. Манастирът Казана, Казана Теке край село Момо на Търговишко и Баба Кондо, местността Баба Кондо край село Божурка, Търговишко. Последният всъщност не е манастир, а само свещен гроб, който по своето значение и въздействие наблюдава останалите. Баба Кондо се намира на едно възвишение между Диски, Джумая, град Търговище и Осман пазар, град Умуртак, насред гъста Дъбова гора. Всяка година на 6-я петък след Хаджърлес, пролетен празник на радостта за българите деня на Свети Георги и от далечни земи, но непременно предимно от околните села, народът се стича на тълпи, жени, деца и мъже, ходжи, дервиши, бедни, богати, за да направят курбан. Характерно е, че по-съверните българи също участват, както обикновено българските селяни на драго сърце търсят и чудотворните доктори ходжите. Ето резултатът по духовното съжителство. Сега трябва да опиша подробно колко високи клади издигат от дъбовите пепелни цепеници. До огромния огън забиват раздвоени колове и на тези вили въртят набученото на дълъг агне. Подобен е лъха такава горещина, че не може да се стои до него и човек може да се опече като жертвено животно. Но месото не текат в огъня, а на силната топлина до огъня, а по-късно жърта. Този народен празник е отличен повод за проповядване на Божието Слово. Отправихме се на път рано сутринта, за да пристигнем на време. Не трябва да споменавам, че появяването ми предизвика сензация. Особено когато под едно дърво започнах да наникам псалтири, след това на все по-висок глас да пея на унгарски и от всички страни започнаха да ме наобикалят любопитни лица. Когато настъпи подходящият момент, със силен глас изпяхме една турска песен, при което народът започна да се тълпи около нас. Бяхме четирима. Един от нас раздаваше трактати с заглавия на тема «Истинското жертвоприношение». Друг наш брат се опитваше в личен разговор да докаже свидетелството на Спасителя. Нашият колега от Ески Джумая на висок глас цитираше стиха «И в никого друго няма спасение, защото под небето няма друго име, дарено на човеците, чрез което трябва да се спасим». Деяния 4.12. Когато обаче присъстващите ходжи започнаха да ни усмиват заради заявлението, че Исус Христос е единственият спасител, тогава аз взех думата. Според дадената ми власт разясних защо Исус Христос е единственият спасител, защо е трябвало да умре и каква божествена мъдрост се крие в неговия вечен живот. В превъплъщението, въплъщението на Божия Син, чудесата, учението, страданието, смъртта, възкресението, възнасянето на небето и в надеждата за повторното му завръщане. Господ благослови този явно подобен случай и ние щастливо тръгнахме обратно. По пътя се сприятелихме с още интелигентни млади турци. В края на едно село, доста изтощени от жажда и ходене пеша, се обърнахме към един млад турчин и го помолихме за вода. Скоро донесе една каменна стомна, от чието съдържание отново придобихме сили. От благодарност му предложихме водата на живота, която прие с голяма радост. Оказа се, че един негов приятел получава списвания от нас издаван и разпространяван турски вестник Шахид Юл Такай, свидетел на истината. През изминалата зима той вече бил чел жадно този вестник заедно с приятелите си, дори през месеца Рамазан говорил в джамията на конгрегацията за онези чудодейни неща, отчетени, на които сърцето му винаги се радвало така. Скоро се появи и баща му.
После мнозина се седи и се опомни на пълно редовно събрание. Дадохме му едно Евангелие от св. Йоан, за което възторжено благодаря. Благодаря. Според баща му, това момче е станало същински протестант. На въпросът ми дали от тогава сънът му е станал по-добър или по-лош човек, той отговори. По-добър. С обща молитва помолихме Святия Дух да продължава да помага на тези пробудени души. Добре. И последен отказ. Значи, ще помоля отново Анна Галита. Помаци, пролетната слънчева светлина топло кръщаше старинната сграда на Ескиджани. Неколцина на божни мусулмани тъкно сега излизаха от чинията, където бяха направени инди след обедната молитва. Храмът тече не само молитва, но и прилежно учение. От далечни краища се събират тук. Много пъти съм идвал тук при учениците от Ескиджани. Застанал доверие над гробен камък на някой паша, ги посвещавах за тайните прояви на човешката душа и за спасителната сила на разкриващата се в Евангелие и Божия воля. В такива моменти момчетата стоят около мен на големи групи и ме гледат внимателно, а младите им души с любопитство поглъщат словата. Когато после на хоризонта се появи силуетът на някой учител с кафтан и чалма, те се разпръсват оплашено, защото хората не се радват, когато учениците слушат опасни учения. Запознах се с едно от тези момчета, че е по особено произношение ми направи впечатление. Оказа се, че този ученик не е турчин, а помак. Така българите наричат онези мухамедани, които някога през вековете на турското потисничество приели тази вяра, но преди това били българи християни. С Мустафа, ученика помак, започнах да разговарям на български. Особено вълнуващо беше да говоря с мусулманин, който не е турчин. Мустафа изглеждаше открит човек, жадно слушаше Божието Слово. С последните си пари купи предложеното му за продажба Евангелие. Сякаш дълбоко със сърцето си и той чувстваше странното положение, че с български език възхвалява чужд Бог или, навярно, в душата му се беше пробудил силен човешки купнеж за изкупление. Не спираше да слуша какво му говори за Исус. Показах пълновластната божествена сила на Исус, която се разкриваше в чудесата му, но преди всичко в това, че имаше власт да даде душата си за нас и отново да я приеме. Евангелието от Йоан, 10 глава, 18 стих. С ученика помак завърза близко приятелство. Много пъти го посещава по-тясната му и по-тъмно посича бърлога студия. Често пред мен са блестящи се момчи, пламналите му от желания на грузи. Сякаш чрез него в сърцето ми достигаше зовът за помощ, трескавото търсене на светлина на един заблуден народ. Когато от дома забележа безразличие към мухамеданската мисия, веднага се сещам за Мустафа и за стотиците му търсещи другари, за народите по целия свят, живеещи в мрак, барбари, мухамедани, евреи, и отново разбирам, че мисията е по Божия воля и заповед. В такива моменти отново се изпълвам с вяра, че смело мога да призова душите. Елате, помогнете да се трудим, да се молим и да жертваме живот и блага за народите, които не познават Христа. Поместе му в Хайна, 1936. Амин. Благодаря. Това бяха няколко откъса. Книгата е прекрасно много повече такива глави, но гледахме да не превишаваме едно така разумно време за представяне. Ще ви дам думата за въпроси, ако имате, но искам да дам някакво обяснение. Това е издание на Унгарският културен институт. Тази книга е издание на Унгарския културен институт. Тя няма цена, не се продава. А се раздава по тяхно усмотрение на различни места. На нас ни дадаха една ограничена бройка, така че аз не бих могъл да ви раздам, нито да ви продам, нито да раздам на всички, които биха искали. Имам няколко ограничена бройка, която първо
ще бъде, разбира се, раздаден на служители, на пастири. И трябва да кажа, че в нашата библиотека има два броя от тази книга. Ще дам и на, също така и вече дадах всъщност, на братята баптисти няколко бройки. А доколкото разбрах, книгата е била представена още миналата година в Северна България, така че доколкото знам, методистката църква, поне във Варна, имат няколко бройки, казвам това на нашите гости, методистката църква. Така че ще направим следното. Не мога да дам на всички, но ще запиша имената на тези от вас, които биха искали да имат. И в зависимост от бройката, с която разполагам, и ако това превишава бройката, с която разполагам, така да се каже, стане явно, тогава аз ще поискам още бройки от унгарския център и ще постарая да дам, да представя на всеки от вас, който се интересува от тази книга, който, разбира се, има наистина сериозно намерение и да я прочете, евентуално и да я даде на някой друг. Сега, има ли въпроси? Това е, както виждате, нещо, което, една мисия, за която, доколкото знам, в евангелския свят, България почти нищо не се знае. Едно, че е била сравнително кратка, не е била свързана с големите мисионерски бордове, като методистката или тази на американския борд, или на баптистските църкви. И е работа с мюсюлманите, която, както той се е изразил, като че ли е претърпяла провал, но ние вярваме, че такова нещо няма, където Господ посея семето, то си дава някакви плодове. Интересно е, защото, както видяхте, този мисионер от нас има много сериозна подготовка и отношение към тази мисия. От друга страна е човек на терен, знае как да работи на практика с хората. Да, се ставим на гледа. Ай, какво се Саша? Аз по-скоро да споделя впечатленията си от тази книга, ако успеете да се снабдите с нея и да я вземете от библиотеката, тя наистина си заслужава прочета. Увлекателна е, много лесно се чете. Тя представлява писма на този мисионер до вестника на неговата мисия и откази от неговия дневник. Аз бях много впечатлена. До някъде много са интересни неговите описания, защото той описва Шумен, Дели Романа от 30-те години на миналия век. Варна. Да. И много така описва един от минал свят, който е много пъстаришарен. От друга страна, освен че е бил много подготвен, много добре подготвен, явно старателно изучавал всичко, което му е било необходимо за работата сред мохамеданите. Той е бил много пламенен човек. Мисля, че това, което прочетахме, личи колко при сърце е приемал и самото благовестие, и благовестието към мюсюлманите. И много интересно, защото аз останах впечатлението, че не е имало ситуация, не е имало разговор, по който той да не може да тръгне и да почне да говори за Исус и да благовества. Аз даже бях си избрала един отказ, но пастир Игнатов ги е приправил по този начин. Имаше един отказ, който той попада в... отива в градската баня и започва разговор с теляка. Има благовества с Исус. И просто... Като използва темата за чистотата. Да. Мисля, че за всеки един от нас, който иска да служи на Христос, това е много
светъл пример, този човек Лайош Дьокуши, както в неговото посвещение, така и в това, че търси всеки един и намира удобен случай да го уврества. Благодаря. Не, да, защото няма да чуя това. Това, което мен лично ме впечатли, смелостта на този човек да проповядва сред мюсюлмани. Аз се съм си мислил, че една такава смелост би била наказана с камен, с смърт. И затова така се... Но това за мен е една жертва, която малцина хора могат да направят. Искам само да споделя тук, когато стана дума за мисионери, да не забравяме, че ние от нашата църква също имахме хора, които бяха в мюсюлмански свят. Сестрата на Ани. Да, сестра. Кришна място, където тя също беше мисионер. Както казваме, в Централна Азия. Да. Без да се споменавам и точно. Това за мен е една невероятна смелост. Нещо, което не само може да предизвика възхищение след нас. Искам нещо друго да споделя. В България също има хора, които в днешни дни са мисионери сред мухамедани. Аз имах възможността да се запозная миналото лято с един такъв човек, който е близък с пастир Заев. Мисля, че се казва Шиво, който е в Смолян и знам, че благовества сред мухамедани. Така че знам също Рознан Стоевски, познавам хора, които са в тези среди и общуват с такива хора. Нека да се молим наистина да има повече хора, които да споделят благата вечер сред нашите сънародници мюсюлмани. И на последно място искам само да споделя една огромна радост. Един много близък мой човек от наше приятелско семейство, който е български мухамедани, наскоро научих, тъй като той не живее в България, живее в Америка, че той също е приел Исус за своя спасител. Това много ме зарадва. И така, да тези неща само си да споделя. А книгата ми е страхотна. Аз много бих искал да притежавам още едно копие. Ако остане. Благодаря. Да, това да служава да бъде оставам. Добре, някой друг? Да, брат. Ромен Папратилов. Има ли този мисионер връзка с местните християнски общества? Смисъл дали е планирал, ако някой прояви интерес да го насочи към тях? И втория ми въпрос е, какво се случи от 38 година, че е трябвало да напусне страната? Така, ще почна с втория въпрос. Загадва се много лаконично, че това има нещо общо с събитията, политическите събития в света и наближаващата Втора световна война. Аз не знам точно защо, след като той е унгарец, пък ние с унгарците сме били, така да се каже, в един политически съюз. Това не знам, но загадва се, официално той е бил помолен от полицията да напусне доброволно България в срок, мисля, че от 2 седмици. След това е разбрал, че и други мисионери чуждестранни са напуснали по това време. И всъщност се загадва, че всъщност това е по настояване на висшето православно ръководство на православната църква. Сега, вероятно, има няколко неща, няколко фактора, които са се насложили и това се е случило. Това е втори въпрос. А първият, има една от едно или две места. Той говори за свои общи действия с други.
с други евангелисти. Споменава на едно място, че е имало богослужение с методисти. Аз не мога да разбера, той говори за как се разделя. Вероятно става въпрос за някакъв друг вид евангелски християни, не можах да разбера. Той взе, че три вида евангелисти са събрали на едно място, но там има и евреен граждан и са направили някакъв нещо като дискусия по духовни въпроси. И след, че все пак доста би трябвало, и аз това съм чуден, защо не са влезли в по-тясна връзка с методистите, които са там, в Шумен се знае, че е един от центровете на методизма. Русе, Шумен, Варна, Плевен, Търново, Ловеч. Не е много ясно. Може би това е някаква политика на всяка мисия да работи със собствени средства и много да не търси партньорство с други. Това е моето впечатление. Аз мисля, че мюсюлманската религия е много толерантна към християнската, освен ако не говорим за фанатици, което е невежество. Така че тази мисия според мен е добра, защото дори някой да не се покръсти, хората, ако са интелигентни, познавайки християнската религия, утвърждават вярата в Бог, принцип. И мисля, че този господин Лауч е направил нещо изключително, аз също бих изпълнил на една копия и дума да прочета и да я върна. Благодаря. Ами това е интересно мнение. Аз мисля, че той го показва, да, в своите разговори от една страна се вижда, че мюсюлманите проявяват интерес към християнството. Сега, но ние знаем, нали, и едното и другото, че заедно с това в редица мюсюлмански страни съществува правилото. Ако мюсюлманин се обърне към християнството, то е по всякакъв начин преследван, включително и убиван. И още днес. И това не става въпрос само за фанатици, това става въпрос за страни като Пакистан, Афганистан, Египет и други. Саудитска Арабия е невъзможно. Мюсюлманин да стане християнин. Той просто трябва да бяга. Има в Пакистан един процес срещу една мюсюлманка, Азия Биби, за нея съм ви говорил, от години. Тя беше в затвор, майка, жена майка с дете, в ръня на затвора, обвинена, че е похулила исляма. Какво е казала? Не знам, може би е казала, че християнството е по-важно. Беше в затвор, беше осъдена на смърт чрез обесване, имаше международна акция за нейното спасяване. Тя е вече освободена официално от съда, но голямата опасност е, че след като излезе от затвора, тя пак може да бъде убита, а също така тези, които я защитават, също да бъдат убити. Така че има две, от една страна, обикновените хора, обяснявам, да, има много мюсюлмани, които са отворени, и бих казал, дори може би с по-голям интерес, защото колко много българи, речем. Точно за тях искам да говоря. Примерно в Истанбул има много хора, които празнуват християнските празници, а са родени, това са турци, както в Йордания, няма значение, че са мюсюлмани, те празнуват, защото река Йордан, целият път на Христос е свързан с тяхното християнско положение. Ами това е една доста дълга тема, да не можем да изчерпим. Да, благодаря. Някой друг? Да. Аз би искал да кажа, че това, което си става на време, ми направи впечатление, тъй като си бях. Може си има приятел, аз съм занимавал се така с социална психология, доста сериозно. По-скоро проблема е следния, когато мюсюлмани отхвърлят когато се бори, защото става по екологически причини. Значи, такива убийства се случват
държави, в които исляма се използва политическа цел. Не случайно, с един приятел, с който си говоря, беше говорил с сегашния премиер Бойко Борисов. И Бойко Борисов, както е доста интуитивен човек, беше казал, знаеш какво ми се струва? Че на Ердоган е по-скъп султанлък, отколкото мюсюлмънка. Тоест, използва се да си извърши политическата власт, използва исляма. И за това има такива гонения в България, когато има такива мисии са... Гонения в България не, няма, може да на други беседи, да. Не, но и за това исляма държава сега, когато трябва да се утвърди по един или друг начин заради икономически интерес, тогава се използва исляма, за да извършва репресии, които са чисто културисти. Ами, вероятно има голяма доза истина в това нещо, разбира се, има и хора, които са си фанатици, мусулмани, те си държат на това, че просто човек не може да се сменя вярата и така. И не си не допускат това. Не, просто не искат да го допускат и Корана го предвижда. Да, така. Така. Някой друг? Между другото споменавам, нали, повечето от вас знаят, че на това място всеки неделен ден има преговор служение, сутрин от 10 часа и вечер от 6 часа. Сряда на молитвено събрание от 6 часа. Сестрите към църквата имат събиране сряда от 4:30. Има и библейски групи, които се събират по график с отделни договорници. Надявам се, че там има такъв списък от този график на тези събирания. И сега ще ви предложа да изпеем една песен, накрая, нека да бъде Разгласие от Сион без велика, под номер 600 в евангелските песни. Thank you.
отбраната благодарим за тези мъже и жени, които си ни дали пример. Изпълняват великото Твое поручение да им и да прогласяваме това, което си им научи. И сега благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Святия Дух да бъде и приведе всички нас. Домовете ни, църквата ни, църквата в България и по целия свят. Амин. Thank you.